И здравейте хора, намирате се в канал на Виктор Гейминг без долна черта. Днес ще играем Майнкрафт и ще правиме първи епизод. От днес ще правиме епизоди доколкото стигнем и за това ще кажа, и за това да ви хареса това видео, понеже днес ще играем Майнкрафт. Нека да почваме. Сега тук ще взема малко дърво. Между другото, приятели, трябва да намерим село и за това, защото селото е много безопасно. И за това ще трябва да намерим село в един от епизодите. Нека сега да си направим дърво. Тези материали, както ги виждате, просто не им обръщайте внимание. Имаше нещо, просто преди да почна това видео, имаше нещо великолепно и за това исках да го разгледам. Добре. Нека да си направим крафтинг тейбъл. Готово. И сега тук го слагаме. Опа. Сега ще си направим една кирка. И една брадва. Готово. Сега ще трябва да съберем малко камък. Нека да разгледам, защото... О, желязо! И много въглища. Между другото, изкарах голям късмет, че отидох на място, което е пълно с камък, защото камъкът е най-полезното нещо в Майнкрафт. Но и други материали са полезни. Поне сега ще играем, за да се развием малко. После ще го взема онова желязо, дето го видях. И днес като цяло ще се развиваме и ще събираме материали. Добре. Това видео мисля, че ще ви харесва. Ще ви хареса, защото ще направя възможности да е най-хубавото. По принцип не правя хубави видеа, но днес, защото ще заснимам видео и съм си направил свой собствен гейминг канал, ще си позволя да го направя хубаво видео. А вие, хора, ако ви хареса видеото направо, щупете този лайк бутон. Разбирате ли? Щупете го, направете го на 2 парчета, за да мога да правя все по-яки и откачени епизоди. Така че се пригответе. Майка, че сложих тук. И готово, направихме си камена кирка, което е полезно, не толкова много, но камената кирка е най-добра. Сега ще взема онова желязо, само там да изтрепя храната, понеже храната е важна. Както знаете, ако нямам храна, аз даже от първия път убих тази овца. Айде, ела ми тука, прасе. Ела ми тука. И
Ей, убий! Айде, най-сетне убих онова пръсе там. Сега отиваме да вземем това желязо, дето намерих. Ей, там. Ей, тук точно. Дано да е само едно желязо. Гадост. Това не е късмет. Само едно желязо да изкараш. С това желязо ще мога да си направя желязна лопата, ама първо ще трябва да го изпека. Както знаете, желязото се пече. Не е просто ей така да го вземаш и просто да си правиш, понеже и в реалния живот съм виждал, че се пече желязо. Ама сега да не говорим за реален живот, да си говорим за моят епизод. Малко по-късно направих това видео, за което съжалявам, но просто трябваше да правя други неща, нямаше време. Вчера си създадох моят канал, а пък имахме много работа, понеже баща ми се беше прибрал ония ден и имаше доста работи. Нека да отидем сега нека да разгледаме острова. Това по принцип е малко полезно. Ето тук няма почти никакъв камък и тук. Нека да видим за желязо. Между другото, хора, вижте, вече гладувам, затова айде да си направя една печка и да си изпека храната. Добре. И хопа, точно ми стигна печката. Аз и без това имам доста въглища. Мисля да си направя една къща, но това ще го видите в един от следващите епизоди. Добре, мисля да отидя да събера малко желязо. Тоест малко водорасли. Не, знаеш ли какво? Качвам се нагоре. Скоро става вечер, но съм си взел едно допълнително легло, защото съм още на 7 години и малко съм страхлив. Да. От тъмното да не ме убие някой. Сега си слагам и това пържолите да спекат. Това ще си го запазя. Става вече нощ. В първата част, в първото видео, целта ми е да оцеля 3 нощи. В момента ми е втората нощ. И ако стане още една, ако мине още една нощ, ще завърши това видео. А вие, приятели, пишете долу в коментарите следващото видео за какво и колко неща трябва да направим. Готово, изпекоха ми се и свинските пържоли. Сега мисля да се чупирам от това място и така.
само още малко камък ще събера, за да си изхъбя кирката. О, още едно желязо. Как не го забелязах? Вече имам 2 желязо. Сега ще си доизхъбя тази кирка и готово. Ще си ходим от това място. Целта ни е... Между другото, не забравяйте, целта ни е във второто видео ни е да намериме село. Ако не го намеря, ще пишете долу в коментарите какво да правя за наказание, понеже това видео ще бъде... Защото тези видеа ще бъдат откачени с разни наказания и всякакви такива неща. Защото аз съм малко по нестрахлив, защото поне малко съм нестрахлив, защото знам какво се прави в тази игра, но съм страхлив, защото не знам, и малко съм страхлив, защото ме е страх да ходи за диаманти, да не падна в лава и после да умра. И добре, хора, сега ще си хапна едната пържола и мисля да си тръгвам от това място. Да отивам на тази гора и там пълна с дървета. И там да намеря място, за да си построя първата ми къща. Между другото съм събрал много въглища. Събрал съм 1 стак въглища, което е полезно. О, още една овца. Ще убия с брадвата ми. Айде. О, още една овца. Между другото, другите ми материали, дето вие видяхте в елементара ми, всъщност бяха от този майншафт. Той е кратък. Разгледах го. Сега нека да отидем до другия свят, до другия остров, да изкопаем малко място, за да се качим. Тук е пълно направо с дървета. Мога да си взема колкото поискам. Сам че дано да не свършат рано. И сега ще вземам толкова дърво, колкото ми се изтощи брадвата. И още малко дърво. Съжалявам, хора, задето няма да ви говоря толкова много време. Поне искам малко да съм на спокойствие, че цял ден само ми говорят някои неща. И това видео, ако ви е изкефило втората част, може да е още по-готино Вие пишете долу в коментарите за какво и за колко пъти
ще бъде втората част. Както днес, например, видеото беше за 3 нощи. Трябва да минат 3 нощи. И за това следващото видео пишете за какво и за колко пъти да бъде това нещо. И добре, мисля да досъбера това дърво, понеже ми се изтощи брадвата до средата на това дърво. Затова мисля да го доизцепя с ръка. Готово. Мисля да си изям и последната пържола. Там има още една мелница за камък. Не мога да повярвам как така съм се родил на място, в което има цяла мелница с камък. Между другото, втори епизод ще изследваме пещера. Не забравяйте, хора. Не, че не съм ви го казал, просто ви го казвам, за да не забравите. Понеже ще бъде още по-откачено. Казах ви го вече това, че ще бъде още по-откачено. Сега и тази кирка ще изтоща. Ей така. Да си направим една дупка. Между другото съм почнал втори стак камък или... Да, втори стак. Още малко. Мисля с кирката и ще свърши живота. И добре. Чакайте. Съм малко още. Готово. Сега ще отидем до този остров там. И предполагам, че ще си изпека храната и ще свърши. О, желязо! Ох, как вече намерих 3 желязо. Мога да си направя кирка и нож, ама едно от двете ще трябва. Готово. Майко, изкарвам късмет. Видяхте ли, понякога изкарваш късмет? Овца! Ама ще трябва да ги бия с нещо. Добре, ще ги бия За сега ще ги бия с ръката ми. Тази овца я убих. Ела ми тука, бе. Ела ми тука. Искам да те убия. Ще си взема малко месо от теб. Готово. Сега другите овце ще трябва. Готово. И така. Мисля, че това ще бъде. Вече става нощ. Готово. И си лягаме.
С това тук ще помисля да завърша този епизод. Вече минахме нощите. А от мен, приятели, чао! Ще се видиме във втория епизод.